Здравейте, приятели! Ще направя един специален призив заради предстоящият празник. 14 февруари, един много хубав, много любовен празник. За всички, които следите моят канал, имам призив към вас да споделяте, да коментирате, да давате теми за следващите видеа, които мога да направя като разклади. И един от вас ще спечели безплатно гледане с тези две колоди. Точно на 14 февруари, рано сутринта, ще изтегля някой, който ще спечели разклад. Знаете, правя видеята на запис с цел да може да резонират, да може да си ги гледате повторно, да манифестирате това, което казвам и което може да ви се случи. Тези две колоди карти са наистина едни от най-търсените, едни от най-любовните, с любовните послания и с сексуалното таро. Всяка една любов трябва да бъде подплатена и, разбира се, с огън. Така че коментирайте, записвайте се, споделяйте и ще се надявам повече от вас да се запишат, за да може да имам голям избор от това, на кой ще подаря това безплатно гледане. Благодаря ви още веднъж за всичко, за всичките коментари. Днеска се опитах да отговоря на повечето от вас, които бяхте задали въпросите си за безплатно гледане с по една карта. Така че продължавайте. Ще ви отговарям на всички. Да, може би с малко закъснение, но сега важното е, включвайте се в играта. До скоро!